Хора, почва се клана. Искам да видите какво направих. Значи съм с Левски на купата на финала и вижте с кой отбор съм. Мале, хора, ще ви стане лошо. Също ЦСКА София сме, хора. ЦСКА София. Да видим. Левски има шанс! Хайде, Левски! Левски пак има шанс. То се знае кой ще биде. То се знае, че това е ЦСКА, обаче на Левски много ясно. Не, ЦСКА се как ще се карали един много? Не направят много това. Поне да има някакви хейтове, не ви правят със много добре. Абе! Заявяване на резултата на първата минута. Вие сте пропуски имат. Арменците. Прасетата също ведата. Да, има. Какво по-тежък прасетата за сигурност? Бате сектор гъша по-тихо цякова. Мале, как го пропуснаха това? Това е гол. Това е гол! Това е гол! Айде, бе! Не видя колко часа хора, че... Но... Суд. Айде 3-1, то се знае за кой е купата. Хора. Браво, бе! Имаме шанс. Имаме шанс. Направо шут. Направо шут. Не ме интересува. Направо шут. А те ЦСКА имат шанс. А ЦСКА нещо се прави за много фон. Аха. Аха. Абе сте отишли. Нека да има. Дигнахме купата за втори път. И хора, завършихме на първо място с 99 точки. Ванко не мога да се такова. Да си позори толкова точки. Не 2029, но някакво годен буд има на МДП, който знае, че няма да има някой от България, защото ние в чудесно Джуд Белингъм. Поксува Джуд Белигол, бе, бабе. Славия искат. Не. Чакай, искам да видя Отher Offers. Някой български отбор. Спартак Варна. Не. Reject offers. Искат 2 и 5 милиона ми дадоха, защото... Кристал Палас искат за 12 милиона да ми го купат. Хора, ще имам... Чакайте сега да сметте, бе. 18, 20... Ти използвам ли ги, бе? Чакай сега. Това мен... Чакай сега да видим кой го използвам. Видал го използвам. Добре, Отher в момента са. Чакай да видим.
Jude Bellingham. Просто нека да видим. Jude Bellingham. What the hell? Няма. Хора, продаваме ли го? Да. Сега май ще се смеете на атаката. Добре, няма нищо. Сега ще купиме някой по-добър. Атлетико Мадрид. Ма искам да видя. Видим тук май ще е Джуд Белингъм. Не. Лаутаро Мартинес. Аре да събираме за Ранко Маню. Ту 85 обара, няма нищо. Аре да продадем някой. Ще продам някой. Продам някой за... Чакайте сега да видим кой да го използваме. Петър Лазаров. То е новия. Няма да го използвам. Това не ми трябва. Това много го използвам. Добре. Чакайте хора сега да видим. Трябва да поправим защитата. Двама защитници ни трябват. Добре. И един дясно крило. Не, ляво крило е. Чакай бе, аз съм много тъп. Добре, така хора. Сега трябва да купим 3 защитника. Сега някой от Байер Мюнхен, той е. Той е толкова струва, колко искаш бе. Чакай сега. Ще вземем това. Това трябва да купим що. Добре. Трансфер. Няма нищо. Нека да си го сложиме. Сега ще направим топ отбор. Чакай сега. Не, трябва да си... добре бе. Сега трябва да си купиме. Защото... са къде другите пари. Добре, няма нищо. Три звезди сме. Така. Сега сме в Шампионска лига. Не е истинската. Така ще участваме. Не знам къде ще участвам в Лига на конференцията. Ще участвам в Лигата на конференцията, защото там мога да имам шанс с Челси. Много шанс да имам също Челси. Добре, сега се събирам за Коломанио. Които добри оферти да има. Трябва да подам никой, който е не на добра оферта. Трябва да са милиони хора. Ще им предлагам ли милиони, ако искат, за оня, който си купи сега, мога да предложа 20 милиона. И това са половината от парите, които ще има. Но нека да видим. Сега Левски нямат никакъв шанс да спечелят. Но ще се опитам с цялата сила, колкото и да трябва. Няма нещо.
Аре. Добре, Левски. Има шанс. Моля. Не. Това кой беше, бе? Хора, искате ли следващия играч за Еродост? Еродост? Какво ще кажете за Еродост? Еродост. То ми дойде на главата сега. От Славия е. Кой не хора? Марин Петков май трябва да го върнем. Марин Петков не прави чак толкова нещо. Ама Рикардиньо качише. 51 гола за един сезон, бат. Това Роналдо не го е минал. Той само 50 гола. То дори Рикардиньо имаше 63 бяха. Мала. Представете си какво съм се правил с Рикардиньо. Така. Ако искате хейтете, просто хейт. Шматките хейтват, ме изоставят. О! Това използвам ли го? Не го използвам, така че... Бай-бай. Патрик Пътелгач. Използвам повече. ЦСКА пак искат. Супер къп файнал. Аз съм на супер купата. Аз съм на супер къп. Ако се отивам на Лига на конференциите, ако бия май. Да, верно. Аре, направете нещо. ЦСКА София не мога да ме стъпля в пръстите. Какво е? Става! Айде, Левски. И само Левски. И само Левски. Обичаме те. Бате! Какво? Хайде за супер купата. Ще направим четвъртата супер купа. На Левски. Хайде бе! Супер къп е наша! А за ЦСКА София ще духа супата, ла, един момения, дума да, един момения. Окей, сото, темати номади, али, сото, темати номади, али, айде бе, вкарайте бе. Така хора, чакаме някой да вкарам. ЦСКА София изравняват ЦСКА. Мале, толкова ще се ядосам, ако чакам рад. Толкова ще се ядосам, че... Аре да, на финал сме, аре да не се излагаме. Гей ги, сега всичките ще ги продаме така на ръчно. Много е бе. Аре, дуспили ще прекараме, бе. Майде нещо. Така, Левски взима първата дуспа. Мале, не съм пропуснал. Адриан Край. Моля те пропусни, моля те спу... майка ти мръсна. Айде бе! Айде! Шампиони сме и купата ще взем. Купата взехме. Супер купата ще вземем сега. Сега като вкараме. Айде! Купата е наша! Купата е наша! Сохили, защото спечелихме супер куп. Шампионска лига. Фалшивата шампионска лига. Хора, това е фалшивата шампионска лига.
ако добиеме тази шампионска лига, влизаме където е Реал Мадрид. Хора, моля се на Господ да биеме тази шампионска лига. Направо ще се моля на колене на Господа. Трябва. Ще се легаем така. Сега. Няма да си разгледаме хубавото настроение. Защо бе? Защо трябва да си разгледаме хубавото тъпо настроение? Айде, Шерландо Бейкър. Кърти всичките. Още един шанс за Левски. Това май беше... Мисля, че ще го написам, когато вратаря спаси. Моста! Какъв е отбор, бе? Да не е моста на... Въжен мост. Това е. Моста, лапта. Левски също моста. За първи път чувам за това отбор, ама... Няма нещо. Хора, къртиме ЦСКА, къртиме всичките, къртиме Лудогорец. Лудогорец ме забили 5-1. Не в това. Пак го вкарах тук, мале. Аз кърти тия, бе. Аз съм карал от... Ей тука, по-назад. Ей тука. Ще се опитам пак. Не, това не беше... Както планираха, но добре. Левски, аре бе. Айде бе, няма да се излагаме пред ЦСКА. Да покажем кой е шампион. ЦСКА София ли бе? Мале тия фалшивите ЦСКА. Толкова ги мразя, че направо няма да ми дадат... Няма да им дам топката просто. Просто ако ти искат топката, няма да им дам топката. Няма да им дам и гол. Те са по-добър отбор от ЦСКА София, нормално. Майката. Това защото е фрикик, нали бе? Ако беше друго, също да ревете. Също да плачете. Да плачете на мами. На мами. На мами. На мами. На мами. Кой да фен на този отбор? Просто... Добре. Разбирам, че имат фен на отбор. Обаче... Защо не е Левски, бе? Чувай, ще кажете с... Това, кое не го знае. Ами кажете нещо друго. Що? Нямате повече купи от нас. Разберете го. Това, че имате повече купи. Не, нямате повече купи. Ние имаме 27 трофея. Вие с Ботев и Пловдив и Лудогорец и някой друг. И Хебър и който ще измисли този отбор. Нямате повече купи от нас. ЦСКА имат 14 трофея. Ма ние имаме 27, да плачкате в туалетните, бе. Били сме ви 7-1, 5-0, 7-2. Литекс са ви били 7-0, брат. Литекс от втора лига. И Ловеч са ви били 7-0. Ловеч нито един път не са ни били. През живота. Никога не са ни били. Вас дори платени мачове. Имате, знаете ли колко мача срещу нас? Чакай сега. 21 мача платени. И той е от миналата година, който беше. И двата бяха платени. Само два на един най-големия резултат не бяха платени. Отдогоре си плаща мачовете, защото така. Дори и да си платят мачовете, Ботев. Бие 5-1, ето 5-1 сме ви били, дори сега го напомням. Сега играта ми го напомня. 6-1 сме ви били, май. Да, 6-1 сме ви били.
първо място сме пак. И както ще останем. Скип, защото не ми се такова да има. 4. 7-0 ги бихме. Аргентина също. Охо. Хора. Края на видеото е това. И чао. Пожелавам ви добър сезон на тескарите и чао.